И сега при мен в студиото е Максим Велков. Добър вечер. Добре дошли, господин Велков. Добре заварили. Благодаря ви, че сте при нас, за да чуем какво мисли вашата политическа коалиция, която е вече част от кандидатите за 49-я парламент на Република България. Само да кажа така задължителния текст. Вие сте с номер 21 в интегралната бюлетина и вие участвате в изборите от 25 и 26 МИР. Коалицията от партии е вън от Европейския съюз и НАТО. Възможно ли е това да стане? Възможно е това. И защо трябва да стане? Да? Защо се кръстихме така? Защото ние сме група пет партии са обединени около в коалицията и още над 10-15 граждански организации, които реално попълват листите ни за кандидати. Обединихме се, за да кажем, за да на висок глас да кажем истината за състоянието на нещата. Тоест, както народната приказка казала, да викнем, че царят е гол. Да. Какво се случи? Да погледнем какво се случи с България във влизането на Европейски съюз. Оставяме на страна ежегодните вноски, които по някои хора са много важни. Но от 89-та година насам ние закрихме производствените си мощности. Някой ще каже, че са били стари. Не може ли? Но логичното и нормалното е те да бъдат обновени и да работят наново. Заедно с тях закрихме хиляди, т.е. може би даже милиони работни места. Тези хора са в момента над 2 милиона хора, над 2 милиона български граждани са в чужбина. Те там работят не точно по специалността си, защото специалност миячи на съдове и на помещения едва ли е специално за висшето образование, което са получили в България. Какво друго се случи с нашата мила родина? За да влеземе в НАТО, нарязахме оръжието си, нарязахме хиляди танкове, нарязахме стотици самолети и в крайна сметка какво получихме? Получихме правото да изнасяме и останалото оръжие в останалото оръжие, защото оръжието всъщност е една молекула сигурно за нас, да го кажем така, на медицински, нали, лекарствата са на молекули. Една молекула сигурно за нас, ние да изнасяме за Украина и да се оголваме. Като тези, които реално са овладели държавата, работят, това са партиите, които са във властта, партиите на войната, съвсем отговорно го твърда, че са партии на войната, те определено работят за това да се разгради националната сигурност на държавата ни. Връщам се обратно за ползите ни за Европейския съюз. Ползите за от Европейския съюз в момента са това, че имаме залят пазар с чуждестранно зърно, че зеленчукопроизводителите ни нямат вода и не могат да произвеждат. Но ние ликвидирахме една вековна слава на българското население, че сме един от главните производители на зеленчуци за Европа. Тогава не е имало Европейски съюз. Аз имам роднини, които са правили земеделието в Унгария. Точно зеленчуци са произвеждали и са ги изнасяли там. Ние в момента това го ликвидираме благодарение на това, че едни организации, те са партии по интереси, когато влизаме в Европейския съюз, подписват едни договора, подписват такива субсидии за България, че те са субсидии на колкото да се каже, че абе някакви субсидии вземе. Реално ние с тези субсидии губиме всякаква конкурентна способност с този пазар, в който ние искаме да влеземе. Не само, че не можем да се развиваме и не можем и да излеземе на външни пазари, просто защото нямаме субсидии. Примерно във Франция месата се произвеждат с такива субсидии, че месото идва тук в България вносно с 30% по-ниско. Но те там, производителите, са си взели печалбата от субсидиите. А ние не можем да ги покриеме. Зеленчукопроизводителите нямат вода. Защо нямат вода? Еми защото напоителни системи беше разпродадено, нарязано и изнесено. Познайте от кой? Еми тези, от които са в момента които в момента пак претендират да дойдат на власт. Сигурно останала някой тръба от напоителни системи. Искат още да нарежат нещо. Това е управлението, което 30 години унищожава онова, което българския народ се граждаше.
а не някой друг. Българският народ го беше градил. И то трябваше да бъде запазено, да работи за българския народ. За да имат българите работни места тук, у нас, а не в чужбина, за някой друг. Това, което вие казвате, е доста така революционно. Смятате ли, че ще имате сериозна подкрепа от страна на избирателите? Ами, техните празни джобове трябва да ни подкрепят, да ги накарат да ни подкрепят. Техните цените в магазините трябва да ги накарат да се замислят. Защото реално като усеяхме държавата съгласно договора за Европейския съюз, като пуснахме тези огромни вериги, които по същество в един или друг смисъл имат някакво технологично предимство, тези вериги изядоха пазара на малките магазинчета от нас. Този, който хранеше стотици хиляди хора и който създаваше конкурентна среда за малкия производител в България. В момента няма такива. В момента малки магазинчета няма, които да си правят сами доставките. Даже и да има някой, то отива и пазарува пак от тези вериги и всъщност печели за това, че ги е пренесъл стоките от големия магазин в малкия магазин. Реално бе убита конкуренцията с тези големи вериги. Да, но излизайки от Европейския съюз и НАТО, няма ли да се окажем на първоначалната права? Ами ние сме там, ние сме зад нея. Ние в момент сме зад нея. Ние, сериозно ли някой мисли, че ще стане по-лошо, отколкото е в момента? Ние в момента веригите, които са ни усеяли като отровни гъби, смукват ресурса на финансовия ресурс, който се получил в България и го изнасят навън. И всъщност го изнукват през стоките, които са отвън. Добре, но тези, които са подписвали тези договори, казват, че все пак това са договори, ние не можем да се откажем от тях. НАТО, Европейски съюз. Значи, това, което практически смятаме, че да направим, стига да имаме, да ни се даде тази възможност, е да възстановим приоритета на българската, на референдума, на българския закон над приоритета на Европейския съюз, над законите. Защото в момента, използвайки този приоритет, Европейския съюз прокарва и джендър идеологията. Преди една седмица Европейския съюз е взел решение да задължи членовете на Европейския съюз, за страните членки на Европейския съюз, да приемат джендър идеологията, въпреки че има 6 държави, които, включително България, които не приемат тази идеология. Но те я налагат като приоритетна, защото бихте са членки. Бихте ли инициирали, той вече е иницииран, но ние участваме. Бихте ли подкрепили референдума? Да. Ние участвахме на това и направихме изявление, че ние подкрепяме и ще подкрепим с действия, тъй като това е инициатива на друга организация, ние ще вземем, казахме да ни дадат на нас подпис, ще участваме в събирането на подписи. Добре, а референдума за и против въвеждането на еврото? Ние сме подкрепили, ние сме твърдо против еврото, защото това е унищожаване на последните остатъци от българския суверенитет. И изобщо цялата политика на Европейския съюз е против договора, който те предложиха на България. Просто върви по някаква измамна схема. Европейския съюз трябваше да е съюз на суверенни държави, които да се развиват, които този съюз да подпомага суверенното развитие на държавите. В момента не наблюдаваме това. В момента наблюдаваме това, че този Европейски съюз реално спихва държавите и ги прави колониални предатъци на САЩ и на Англия, която очевидно имаше някаква функция за да участва в Европейския съюз, за да се дръпне и да и ритне основите, за да може по-лесно да бъде овладяна. Добре, мислите ли, че вашата коалиция вън от Европейския съюз и НАТО, в която влизат няколко партии, ще успее да убеди българския избирател, че това са правилните позиции, които трябва да вземе държавата? Надяваме се нашия глас на вопъл, нашия вик, че царят е гол, да бъде чут, да бъдат хората да се огледат и да решат, че партиите на войната, които бяха в предишните парламенти, до сега очевидно не градят България. Те не са строители на България, те са рушители на България, ако мога да
префразирам. Добре, а мога ли да ви помоля така да споделите вашето виждане? Как в България ще има, според вас, може да има нормален бизнес, нормално здравеопазване, образование и така нататък? Кога може да се случи това? Това относително небавно може да се, да кажем, защото бързо като кажем малко по-екстремно става, но просто да се променят приоритетите на политиките в държавата. Не да обслужваме кредитите, които се отпускат от Европейския съюз за нещо, което всъщност в един момент се краде. Даже тези шурфове, които вадиха, които копаха на дъгата и се виждаше, че то не е асфалт, той и основи няма този път, който е построен. Това се посяти, това са загубените пари. Вместо да се дават пари подаряват пари за война в Украина, със същите пари могат да се възстановят предприятията, производствените за средна, за лека и средна бронирана техника. Това са работни места, това са ято фирми, които също правят работни места, които обслужват производствения процес и го подсигуряват. Просто България трябва да почне да се възстанови икономиката вътре на България, която да работи и за себе си, за гражданите и евентуално за експорт. Добре, вие казвате вън от Европейския съюз и НАТО, но все пак НАТО е една организация, която се бори, тя не е военолюбива според устава. Тя друго, освен да се зъби, не прави, но това е друга тема. Не е отбранителен съюз НАТО? Не е отбранителен съюз НАТО. Очевидно не е отбранителен съюз. Щетите по света от този съюз според са очевадни, да. и само добре платени демократи не виждат тази щета, която нанасят на света. И в случая Украина и Русия са просто частен случай на един огромен пейзаж, да, по всяка точка на света. Вие казвате, че не е отбранителен съюз. Не е отбранителен съюз. Ами да направим ретроспекция даже на тази битка, тази война, която точно не е пълномащабна война, която се води в Украина. Това е точно по приказката за тебе 2%, за мен е 100. За НАТО тези 2%, които стоварва в Украина, всъщност са огромен икономически интерес. С тази война, САЩ, чийто инструмент е НАТО, реално колонизират Европа, съсипаха икономиката на Европа, след като унищожиха притока на енергоресурси, по този начин решиха от икономически възход, защото очевидно, да, най-голямата заплаха за САЩ и Англия като общ пазар, като общо управляем пазар, са съюза между добре работещата технологично Европа и ресурса на Русия. Всъщност те по този начин си го решиха този проблем. Мислят, че го решиха. Реално се получи друго. Русия си намери с кой да тръгне. В момента съюза, който са направили на Русия и БРИКС нататък, те в момента имат по-голям вътрешен продукт, отколкото вече имат по-голям вътрешен продукт, отколкото така наречения Запад, защото това не е никакъв Запад. Това е, или ако приемем, може би, прерините неща, да, диви бизони тичат по полетата. Така че резултата на НАТО е един инструмент на атаката, който осигурява. Добре, аз ви зададох този въпрос, защото, нали, вашият слоган е вън от Европейския съюз и НАТО, но ето пък тези дни Виктор Орбан каза, че Европейския съюз трябва да се направи своя отбранителна организация, да, и да, това да не... Да, да, но без Съединените щати, защото се пак това НАТО е проблема, да, за него говориме. Ми направете сметка, Съединените щати, войските на Съединените щати са в Германия. Германия не е освободена държава. Не. Германия е колонизирана тотално с войски, както и у нас караха войски, само че малко по-късно, след като си тръгнаха. Това е една окупирана територия, на която бе унищожена икономиката, за да не се развива сама. Проблемът е, че ние щетите ги поемаме и ние от цялата тази... Вашата позиция за изпращането на военна техника и военнослужащи от България в Украина? Това е абсолютно... Това е нонсенс. Ние деца за битка в Украина нямаме. Който има да си ги праща.
ние техника за изпращане в Украина, не бива да пращаме техника в Украина. Особено от това, което обезпечава нашата сигурност, защото така или иначе ние от никъде не внасяме техника, нямаме съвременна, и да не внесеме съвременна, ще трябва технологично да имаме поне 2-3 години, за да може тази технология да се впише в отбранителния образ, в отбранителната структура на страната. Тоест, до това време ние ще бъдем без всякаква отбрана. Ние няма да имаме, ние реално ще се съблечем, ако пратиме сега армия. Освен това, ако изнесеме нашата техника, за която все още имаме добри производствени възможности, които може да си обезпечаваме с боеприпаси, ние реално ще се окажем, че внасяме нова техника с други боеприпаси, за които трябват лицензи, за които трябват други производствени мощности. Тоест, ние изпадаме в един нонсенс. Ние хем няма, ще имаме нова техника, която не може да ползваме, защото и един компютър да вземеш нов, не може веднага да тръгнеш да го управляваш. И няма да имаме и боеприпаси. Тоест, и боеприпаси си ги внасим и накрая ще ги внесеме на ленд-лиз, което реално е за загробване на държавата. Така е, но какво предлагате вие? Защо трябва да гласуват за вас? За да възстановиме българските производства, за да възстановиме българската икономика, за да възстановиме работните места, които в България произвеждат национален продукт за България, и оттам да възстановиме здравеопазването и най-вече образованието. Основният приоритет на нашата организация е възстановяване на българското образование, което гради мислещи, можещи граждани на България. Така е, вашата бюлетина е... Номер 21. Названието ни е вън от Европейския съюз и НАТО. Да, но вие сте все пак коалиция от партии. Всички ли са така единодушни за това, което вие говорихте преди малко? Принципно сме единодушни, за това сме се и събрали. Сигурно има някакви нюанси, не може да няма, но общата цел, общата визия ни е това. Да освободим суверенитета на Република България. И доколкото прочетох във вашата програма, ще се борите за реална демокрация. Как изглежда тя, много накратко? Реалната демокрация е да не се спускат, да се освободиме най-после от този символшевизъм, който царства в така наречената демокрация, жълтопаветна демокрация в България, защото у нас и на комисията се преследва по-тежко, отколкото при 10 ноември. Правото на мислене на инакомислие трябва да се толерира. Погледнете медиите, каква в медиите, в медия съм, не искам, но погледнете основните медии, които са в България. Вчера имаше митинг против войната за брод за мир, зона на мира, България за брод за мир. Да. Погледнете в медиите, основните медии, колко репортажи имаше за тях? Нито един. Така се насажда този страх да не кажеш нещо, да не би да те нарочат, да не би да се лишиш от работа, защото и работата вече, това е другия ефект. И работните места вече не са толкова лесно намираеми. Да. Това е. Тази свобода искаме да постигнем. И още веднъж вашата бюлетина. Бюлетина 21. Вън от Европейския съюз и НАТО за суверенна България. Благодаря ви. Благодаря ви за гостуването. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова